Винаги съм се чудила на някакви хора, които снимат клипове и които в някои от клиповете си казват това го снимах за 16-ти път, то никога не се получава, сега го снимам за 17-ти път и си казах, че ако и сега не се получи, спирам, до тук е и приключвам с пробите и с грешките, не му е било писано. Хора, аз това също го снимах за безброй милиони пъти в различни варианти, с светлина, без светлина, вертикално, хоризонтално, с глас, без глас, с микрофон, без микрофон, с мен, без мен, по всякакъв начин. И сега си казах, добре, сядаш за последен път пред камерата и казваш това, което си наумила да кажеш, разказваш си историята и ако се получи, както се получи, каквото се получи, така му било писано. Нали, ако не му е писано, аз ще го напиша, но това е отделна тема на разговор. Въпреки че доста добре пасва на това, за което ще говоря в момента и което всъщност е целта и което искам да ви споделя. Тук съм, за да мога да ви разкажа за енергията на единицата. Първа колективна лична година 2026. Нова ера, нова епоха, нова страница в живота ни и въобще всичко е различно. Направо влизаме в ново измерение. Влизаме в новия ковчег, който през цялото това време е чакал нас някъде там и ние сега в колонка по един започваме леко по леко да показваме паспортите си. Това направих, това не направих, това искам, това желая, това оставам някъде там назад, това взимам със себе си, в това съм специалист, в това не съм специалист, това не ме бива, в другото ме бива и така нататък. И влизаме в този голям кораб, което до някъде има връзка с реалността, до някъде даже звучи доста адекватно за времето, в което се намираме, за енергията на единицата, за новия 9 годишен цикъл и въобще за този преход, който случваме в момента. Това, заради което правя видеото, е от една гледна точка това, че наистина искам да разкажа за енергията на едно и да я представя по един човешки, адекватен, нормален начин, макар да е свързано с нумерология, някакви числа, нещо, което е езотерично, нещо, което е баба ти само нумерология е знала и само числата е изчислявала и е знала коя лична година е. Много е модерно да се говорят такива неща, но ние се намираме във време, в което това е нещо, което може да използваме, нещо, което съществува около нас. Математиката е точна наука, много обичам да казвам, може да бъде изключително много полезна, да ни помогне да си сверим часовниците, да може да ни синхронизира с нас самите, с планетата около нас, с хората около нас, с времето, в което се намираме. Така че, който иска да вярва, който иска да не вярва, който иска да не е сигурен дали вярва, може да го подложи на тест и ако този тест е успешен, супер, мисъл в играта си, ако не, може да излезеш от нея и врати 1000, тая просто не е твоята. Не вземай място, защото става тясно. 2026 година и енергията на едно. Влизаме в нов период, намираме се в нов 9 годишен цикъл, на къде ще се движи, какво ще се случва, бедна ни е фантастиката, както казват хората, не може да предричаме чак такива неща, не може да предсказваме чак така, бъдещето не ни е необходимо. Това, което ни вълнува е тук и сега. А тук и сега ние се намираме в зародиша на едно. Ние се намираме в време, в което сме на прага на точката от онова, между онова, което е свършило, обаче все още не е напълно и онова, което тепърва започва, ама какво точно, на къде точно, как точно, по какъв начин, идея си нямаме, тепърва ще разберем. И на тази преходна точка, на която се намираме в момента, нямаме нужда да правим някакви грандиозни, мащабни действия, да строим планини, да рушим светове и въобще да хвърляме на боб. Важно е да го ядем този боб. Имаме нужда единствено да присъстваме тук и сега. Имаме нужда да може да заредим батериите си. Енергията на едно и първа лична година, без значение дали тя ще е колективната, в която се намираме в момента, или личната ни такава, е период на адаптация. Тоест първите няколко месеци, да речем,
или седмици, в зависимост, всичко е много строго индивидуално. Първите няколко седмици и месеци са много подходящо време в това да може да върнем обратно силите си, да се включим в зарядното, да заредим батериите си на 100% и в последствие заредени, свежи, ентусиазирани, да може да тръгнем стремглаво в пътя напред. Сега е много подходящо време да може да изперем дрехите си, да си намерим други, да може да почистим кожата си, да може да се попипаме, да се поогледаме, да видим какво сътворихме с нас от чистката, която се случи през 9-та година, какво остана, какво си замина, какви бяхме, какви станахме, какви все още не сме, обаче вътрешно усещаме, че вече сме и да може да оставим старата ни идентичност някъде там назад, за да може да направим крачка и стъпка към новата. Така че първите няколко седмици, месец, два от първа лична година е време, в което да може да присъстваме. Това е думата. Просто да присъстваме. И в последствие вече това, което иска едно и това, което е целта на едно, е да влезе в света, да може да зададе тон на живота си, да може да направи крачка, да може да действа, да може да каже аз искам и тръгвам и ще си го получа. Това е. Обаче тук онова, което е за всички важно да може и ще ни е предизвикателство през тази година, е това да сме активни в живота. И това да не очакваме, че сега ще знаем цялата картинка. И ще знаем, добре, това нещо, сигурен ли съм, че е моето? Сигурен ли съм, че това ми е мисията? Сигурен ли съм, че там ще се чувствам добре? Сигурен ли съм, че това е правилното нещо? Ами ако еди какво си? Ами ако еди що си? Едно няма такива въпросителни в главата си. Едно тръгва и действа. Няма с кого да се съобразява, няма чужди очаквания върху себе си. Тук аз съм важен, не по един крайно егоистичен и нарцистичен начин, въобще не визирам това. Тук е връзката с нас самите и какво искаме тук и сега, мисъл в този момент. Последствие, когато направим тази крачка и сме проактивни, инициативни в живота си, ако случайно сме се объркали, ако не е това посоката, ако под някаква форма е трябвало да завием наляво, а не надясно, да отидем напред, а не назад, да сме в червено, а не да сме в синьо, живота ще ни даде боичките, ще ни даде обстоятелствата, ще ни даде хората, така че да може да се озовем там, където всъщност имаме нужда да бъдем, защото не винаги, колкото и да сме уверени в себе си, че знаем, не винаги знаем. Колкото и дълго време да изчакваме, за да сме уверени, за да разберем и да сме сигурни в избора, който правим, няма да придобием тази сигурност. Едно казва, ставам, действам, пък ще се оправям в последствие. И тук през тази година е важно да действаме. Важно е да зададем някаква посока. Но това, което е важно, защото енергията на едно е огнена, в смисъл тя е импулсивна, пружинеста енергия, много е свързана с архетипа на Овена. И тук е много важно да може да си даваме и време, в което да се спираме, да се стопираме, да забавяме темпото. Може да усетим много вътрешна мощ, особено когато вече навлезем в самата година, и когато усетим нейната енергия и да усетим много вътрешна мощ и да искаме постоянно да правим и това, и другото, и писнам, и загървам всичко, и баста на света, и всякакви такива неща, те пък ще ми кажат, аз тук ще се оправя. Енергията на едно е правя едно сега, утре друго, след това си почивам, след това оглеждам света, след това го изследвам, след това дишам със себе си, след това тръгвам пак, после срещам някой, изоставям този някой, после отивам и общувам с другия, тук не говоря за някакви скандализирани, изоставени и събирания, но просто е скоклива самата енергия. И това сме ние през тази година. Скокливи. Не по хаотичен начин, подчертавам го. Не толерирам тук някаква безотговорност. Напротив, едно е лидерска енергия. Едно е, ще покажа на света, че това да си смел, не боли. Че трябва да опиташ, за да разбереш. Че ако седиш, умуваш и въобще притесняваш се и така нататък, никога няма да можеш да опознаеш потенциала, който носиш вътре в себе си. Никога няма да можеш да придобиеш необходимата увереност. Първа лична година ще ни учи ще ни учи на себе си. Ще ни учи да придобиваме увереност в уменията си, в качествата си, в способностите си. Ще ни учи да се свързваме с себе си и всъщност да може да живеем себе си. И чрез изборите, които правим, ситуациите, в които попадаме, събитията, които привличаме, хората, които са в реалността ни, ние ще може да опознаваме себе си на едно много по-дълбоко ниво. Така че
енергията на едно е чудесна, мисля, наистина е нова страница, ново начало, но не е някакъв парад с фойерверки и не е някакъв карнавал в Рио де Жанейро, в смисъл, в който вече край с миналото се свърши, всички рани, травми, хора, които ме нараниха, хора, които аз нараних, грешки, които направих или не направих, или неща, които не знам и не знам и така нататък. Всичко остава някъде там, дърпаме клечката, палим там, каквото имаме да палим и сега тук живееме в някаква нирвана. Не! Единичката казва, добре, много неща научи, много неща разбра, особено през девятката, каквато беше 2025-та. Дай да видим сега какво направи със себе си. И от тези всичките неща, дето разбра, задай някаква посока, задай някакво темпо, задай някаква линия напред. Не е задължително да знаеш какво ще правиш или дали това нещо ще ти върши работа след една година, 5 години, 10 години. Едно няма такива изисквания. Едно казва, аз съм тук за да създавам, аз съм тук за да откривам, аз съм тук за да мога да тествам силите си, за да мога да проправям пътечки, за да мога да бъда любопитен. Това е енергията на единицата. Да мога да се свързвам с себеподобни от мястото на автентичност. Едно е аз съм. И тук не е нещо, което изисква дългосрочни резултати на всяка цена, ние да знаем дали това ще е продуктивно и ползотворно N на брой на време, период напред. Напротив, имаме нужда да знаем, чувствам ли се добре сега, готино ли ми е сега, доставя ли ми удоволствие сега, изпитвам ли наслада от това, което правя, хората, с които общувам, място, на което се намирам. Енергията на единичката е предразполагаща към това да създаваме наистина нови начала в живота си, които са, някои хора могат да сменят професиите си, до сега се занимавали с едно, имали са някакво странично хоби, което в момента имат нужда и вече усещат силата, порива вътре в тях да го реализират в своя проект, свой бизнес, свой продукт, своя услуга. Други хора ще искат да сменят място си на живеене. Мисля, това са, примерно, квартири, в които се намират, градове, квартали, държави дори. Може да е, мисля, съвсем подходящо време, в което да се случи това. Единичката е раждане, създаване на живот, т.е. да забременея, да родя, да стартирам по този начин някаква нова страница от живота си или пък да стартирам на някой друг, на живота му направо, смисъл, което е гениално. Единичката в същото време е период, в който да може да доразчистим онова, което не сме разчистили от 9-та лична година, да може да си донаправим някоя друга равносметка. Тук може също да присъстват много раздели. Може да присъстват, нали, напускания на работа, съкращения също може да има, за да може доброзорно живота да ни подбутне и да ни насочи, да ни сложи на нашия път. Не защото живота свършва. Тук е много важно, че през тази година, ако се случи нещо такова, не е за лошо. Мисля, в живота не ви мисли лошото, не ни мисли лошото. Той казва, не си на мястото и понеже много дълго отлагаш да направиш това решение, да вземеш това решение, да направиш тази крачка, да си признаеш пред себе си, да се довериш на себе си, заради това ще го направя вместо теб. И го прави. Мисъл, уволнявани, съкръщавани, освобождавани, разделя се с нас. Мисъл, по всякакъв начин ни прегръща, помага ни, насочва ни, навигирани и въобще ни проправя пътечки в тъмното на тези места, които ние си затваряме очите за тях и отказваме да видим или се страхуваме да видим. Бъдете спокойни, наслаждавайте се и бъдете любопитни. Любопитството на това, което води единичката. Тук също нещо, което е важно за енергията на едно, е, че може да води до прегряване, прекалено много премисляне. Много могат да се появят доста мигрени или някакви психосоматични усложнения, болести, настинки в тялото, заради прекалено голямата инерция, прекалено голямото движение напред, без почивка, без възстановяване, без да се наслаждавам, да получавам удоволствие, всичко е защото трябва, проактивност и постоянно, мисъл, пауъра, който усещам вътре в себе си, аз съм супермен и супергерой и до сега, мисъл, ще построя нещо, което там ще направя, ще спася света, себе си ще спася и ще създам нова империя и нова планета ще създам даже. Но енергията на едно казва, почивай си, не размишлявай прекалено много, защото тук пак казвам, може да доведе до мигрени. Едно не мисли чак толкова, то действа, импулсивна енергия, овенска енергия.
И в последствие ще го мисли. Така казва единичката. Почивай си, бъди любопитен, задавай въпроси, експериментирай. Когато се затвори някаква врата, когато нещо не се получава, не означава, че е дошъл края на света. Означава, че може би трябва да премислиш, да смениш гледната точка, да смениш тактиката, да смениш посоката, да добавиш допълнителен играч, да поискаш помощ от публиката. Мисля, това е едно. Комуникацията, обществото, групата, социалната среда също ще оказва голямо влияние. Но е много важно да може да се учим на себе си. Едно е аз съм. Какво искам аз? Не какво ми казват другите, че трябва да съм, че очакват от мен, че искат от мен, че това е моята посока, че не трябва, че дрън глупости. Аз какво усещам вътре в себе си? Коя е моята истина? Да мога да последвам своята истина, да мога да последвам интуицията си. И в общи линии, в най-съкратен вариант е това. Ще се радвам ако ви е любопитно и ако искате да разберете още, създадох програма в Telegram, в която споделям много информация за колективната енергия на 2026 година, която от гледна точка на матрица на съдбата. Другия метод, който използвам е под влиянието на 10-ти аркан. Има 18 файла, които съм споделила не само за това, но и за изчисление на личната ни енергия и това къде се намираме ние в нашия личен живот, както като външни процеси, т.е. събитията, обстоятелствата, които бихме могли да привличаме или ще привличаме, вътрешните ни процеси, начина по който най-вероятно ще се чувстваме, имаме нужда да може да обърнем внимание там и какво ще е настроено и насочена душичката ни, ресурсите, с които ще разполагаме или имаме нужда да разполагаме, за да може да преминем по позитивен и по затворен начин през енергията на тази година. И най-важното, уроците, които ще учим през този период, за всеки един, мисля, са различни. Колкото и само 22 числа са, т.е. някъде ще има матч пойнт, но всеки го пречупва през неговия живот, през неговата опитност, през неговата точка на място, на което се намира някъде там в еволюцията си, в движението си напред. Така че ако ви е любопитно да разберете повече, може да влезете в програмата. 226 посока съм е кръстила. Има много стойностна информация, много полезна информация. Не гадая бъдещето, не ви помагам да го гадаете, не хвърлям на боб, не гледам на карти Таро, просто давам инструменти и атрибути, с които да може да сме си полезни през тази година. И когато се случва нещо предизвикателно, когато имаме нужда да вземем някакво решение, когато се намираме в някаква ситуация, в която си казваме, вау, защо ми се случва това цялото нещо, да може да имаме пред очите си и пред себе си онова, с което да си сверим часовника в този момент и да си кажем, това ми се случва, за да може да науча този урок, или за да мога да използвам този ресурс, или за да мога да почувствам или да не почувствам или какво си нещо. Това е. Ако сте любопитни, заповядайте. С отворени обятия съм, не е Ноевия ковчег, но може да ви помогне да стигнете до него. Благодаря ви, че сме тук. Не забравяйте, живееме под едно и също небе. Всички сме яко в джаза. Никой не е по-напред от другия. Просто всеки разполага с различни способи и методи, с които да оцелява, да се движи напред и с които всъщност може да споделя с другите, така че да им бъде полезен и ползотворен. Това правя аз. До скоро виждане!